Sen Master of Volo. Master of Volume var kule. Има интро! Кой го скипва? Кой простак го скипва? Кой Да. олигофрен реши да скипне той? За първи път го виждаш? Андон. Андон. Брате, знам нещо с мапа, гледаш ли? Чакай, кой? О, не! О, не! То се опитва да ги научка, дай просто да намерим кода. Как се отваря инвентара? И... Айде. Братле, на чисто славянски се казва И. Не бе, брат. Още един път надолу. Още един път надолу, кое? Долу ли си? Да, долу съм. Oh fuck. Oh shit, oh fuck! Мой път. Усетни. Просто много добре, бе, брат. Най-стига кога не мога да чуя пред това и Джедай. Деба, майка ти, просто деба. Добър, дай ще го шупа, бе, чакай. Това беше канда, това беше канда. Това беше канда, клези. Ще те изнасера? Да. Да. Ой, да седнем тук, да си говорим за велики работи. Що се сгърбен? Бас също брат, гледай това шит. Абе, да просто мисля. Окей. За едно майка. Аз не използвам. За втори път. Тук трябва да бягаме пак. Ако искаш да дай, тя ще изчакам. Сега ли, човек? Аз си говоря за сега да отида да взема дюнер. Сега! Да! Искам да отида да си взема дюнер. Ай, дай, трябва да бягаш тук напред. What the fuck? Не, брат, ти нали не си гледал филма? Да. Не, аз искам да гледам филма. Ама аз искам да ям дюнер сега. Мога да отидем за дни ли? Това е целият Ако поинт. отидем. Не, май, аз искам... Май, имам free will. Мога да отида сега. Сериозно, намерих изхода. Това е 30. Нарича се уговорка за бъдещето. Да, ама, брат, намерих изхода сега. Как не си? И Антон не го е гледал. Please speed, Има ли I need втори сезон? this. Hey, my mom is gonna... Искате да отидем... Искате да отидем да гледаме Резе филма. Какво стана? Какво са хванали? Слязахме най-долу, викам, абе, някой иска да го пробва. И те просто метна и умря по толкова смешен начин. Анимацията беше много смешна, бих съм убил само за да ти покажа. Давай. Гледаш ли? Ела долу. Ела.
Geronimo! Legal. He was running from a popcorn, jumping on that gang on little big star. Oh, shitting. Има още 2 касети. Yo, boom. The king goes Давай споделям. Не ти, бе. Кога да се оговорим да отидем? Да ви. Не мисля, че... днес има ли го днес? Днес кой е петък? Да, не скай питаш. О. 3D обаче. Три, защо? Защо? Трябва да взимаме очува. Чакай. Какво? Кой е направил Chainsaw Man филма 3D? Има ли втори сезон? Трябва да гледам втори сезон. Не. Аз не съм гледал последния сезон на Chainsaw Man. Първия. От първия нищо не е излязло, брат, Да. след него. Холи, ще това е крейзи. Чакам 3 години за този шибан филм. Брандоне. Какво е това? What the fuck? Лидарска, мара. The fuck? То знаеш това? Много е cooked. Да, не, вот. Аз гледам го. Брат, пак съм скрил в някакъв ъгъл. То си явно съм сложния глюте. Буквално седи в ъгъла като някаква путка и той не мога да убие. Чамай го намирам. Не, може на 4 ти е смайн. Аз откачам инсейнли бързо, брат. Ти го пия като монстър. Чакай, има такова. Beware of the thing, има thing. Омага, спомням си с този лева. Диман, играхме го в Roblox играта. What the fuck is that? Айде само отзад. Фикснал го, майка ти. Защо толкова клоу? Ба, това actually е horrifying. Дай, отиди, бий с него, бий се! Спомняш ли си? Да, с Влади, брат, беше някакво много OG. Стига, бе! Diving humans. No. Hey, bro. Oh my god!
брат. Помощ звъни телефона. Те е толкова досадно. Значи тук трябва да е. Стига, бе, стига! Ай, къде са? Дай да просто да седим заедно. Ще ръмна full speed ahead. Вау! Не, Ооо, дайте пак. This bridge must have been here for centuries. I won't put too much. Козе? oh my god. What the fuck? О, и аз искам резачка. О, мога, я виж какво свети, я виж какво свети. Да. Брат, кога ще свърши тази серия?